Сутрешния блок по БНТ кандидатът за кмет на Добрич от НФСБ Йордана Постолов представи приоритетите си за развитието на града. Сред тях са привличането на инвеститори, които да осигурят нови работни места, така че Добрич да се превърне в предпочитан за живеене град. Вече имаме водени, лично аз имам водени няколко разговора с инвеститори, които искат да строят производствени мощности за преработка на селско-стопанска продукция. Миналата седмица завършиха и кръг от преговори с френска фирма, която да направи мощности за хамуриране, смесване на лавандулови масла, защото Добрич се превърна в център на лавандулата в страната. Градската инфраструктура на Добрич се е превърнала в болна тема за гражданите и нейното подобряване трябва да бъде реализирано категоричен бе Йордан Апостолов. С европейски средства на два етапа беше реновиран градския парк. За два проекта около 10 милиона лева, но не всички хора могат да слязат в този градски парк. И затова нашата. Цел е да отидем ние при гражданите, т.е. да благоустроим кварталите и да им създадем микрорайони, където те биха могли да почиват и да имат развлечения, а не да трябва да се групират на едно място. Микрорайони, в които какво да има паркове и, да, и места за отбор. Ние имаме тази възможност. за По кварталите има достатъчно свободни площи, в които това може да бъде реализирано. Чрез разширяване на правомощията на Общинската полиция след последните законодателни промени ще бъде осигурено спокойствието на гражданите на Добрич допълни още Апостолов. Следва всички и ние също в Добрич да променим своите наредби и да дадем и да отворим, да развържим ръцете на общинска полиция, за да може тя да се включи пряко върху контрола, защото те в момента като такива нямаха абсолютно никакви правомощи. Нямаха право да задържат, нямаха право да използват а, средства, с които да въздействат върху Нарушителите. Кандидатът за кмет на Добрич от НФСБ Йордан Апостолов е економист по професия и познава отлично проблемите на града. За тяхното решение и връщането на младите хора в града на 27 октомври гласувайте с бюлетина номер 67. Купуването и продаването на гласове престъпление.